Успяхме, Мейбъл! След години труд! Тази революционна технология ни дава безпрецедентен достъп до света на животните. Вкарваме това в това. Да, това в това. Това в това. Правилно ли разбрах? Създали сте фалшиво животно, Да. чрез което другите животни ви мислят за животно. Да! Ама това е като аватар. Няма нищо общо с аватар! Мейбъл, внимавай! Здравей. Как се? Момичиш ли се? Как е? Аз ви разбирам. Какво ще правиш после? От студиото, което създаде Отвътре навън 2. Играта на играчките. И бяха в същата берлога. Този март. Хубаво местенце си намерил. Добре! Защо? Защо какво? Защо му спасих живота? Да. Да, защо го направи? Чакай, какво? Но тя щеше да те изяде. Ами да, хванаме. Правила. Горски правила. Чакай, не разбирам. Как може да си съгласен? Трябва да изеде някого. Значи, още ли искаш? Не, стана тъпо. Хопари. Сега ме чуй. Не използваме технологията, за да нарушаваме естествения порядък. Тя откри копчето. 6 март в кината на 2D и 3D.